Стигаме до шелф. Ето тази цялата зона е шелфа. Отново на английски. Тази зона съществува единствено за улеснение при достъпване на най-често използваните функции и инструменти в Maya. Можем дори да си създадем собствен шелф в тази част. Възможностите за това са крайно разнообразни, даже бих казал излишни. Всяка икона в шелфа логично съществува на малко по-трудно достъпно място през главното меню, разбира се. Продължаваме нататък. Toolbox, кутия с инструменти, тук в тази част. Това е секция, която с времето ще игнорираме, защото всеки един от тези инструменти ще го достъпваме по друг, много по-лесен начин, посредством комбинация от клавиши и шорткъти. Тези инструменти се ползват прекалено често, за да не наизустим шорткътите. Тук са селектиране, местене, мащабиране, въртене и така нататък. Все функции с нон-стоп употреба. Малко по-надолу са опциите за изгледите. С тях на помощ може да си подреждаме екрана така, че да показва няколко различни гледни точки или пък само една определена, плюс всевъзможни графики или контролни екрани. В момента не ги виждате заради разделителната способност, която записвам, но мога да ви ги появя, ако мога така да се изразя, за мъничко. Ще стигнем и до тях, и то с много големи подробности. По средата на екрана се кипри нашето поле за работа. Тук реално работим с обектите, техните елементи и общо взето разгъваме, сгъваме, мачкаме, въртим и случим нашите купчета и триъгълничета и квадратчета, докато заприличат на нещо. Това е нашата сцена. Най-общо този екран може да се дели на още няколко и ще го правим постоянно, като всеки един показва различна проекция в пространството. Просто бързичко натиснете и пуснете Space, за да минете в този режим. И още веднъж, за да се върнете. И така става ясно, че Space също ще често натискам бутон. Той просто прехвърля между последните два използвани изгледа, като взема предвид положението на мишката в момента на натискането. Ако задържите Space и станете прекалено любопитни, ще отворите доста работа по разяснение на така наречения Hotbox. Това е най-професионалният инструмент в Maya и общо взето, който го ползва, няма нужда от мен. Ще стигнем и до там. Не бъркайте Hotbox с този бокс тук горе. Това го наричат Cube или ViewCube. Играчка, която е за презентация или пък за начално ориентиране. Но и тя бързо ще ни омръзне. Тези панели или сцената си имат подробно меню в горната част. Както и иконки, което е различно понякога, но всички тези команди са достъпни от главното меню и посредством шорткъти, така че повечето от тях ще забравим лесно. Вдясно от всичко това се отварят екраните на ChannelBox и Layer едитора, както и на Attribute едитора, неща, които споменахме. Спокойно може да почнете да си въртите ChannelBox и Attribute едитора с бързата комбинация Ctrl-A. Подробности по тях естествено в следващите уроци. Time Slider. Това го има във всяка програма за анимации. Показва кадрите. Но не бъркайте с кадрите в секунда. Кадри в секунда е нещо съвсем друго. Тук са просто кадрите, подредени един след друг, а пък скоростта, с която се сменят, се оказва на друго място. Къде? Мога веднага да я посоча.
Ето тук. За сега виждате 24 кадъра. Те всъщност са 48. Ще разберете, ако размърдате Range слайдера. Но могат да бъдат колкото си поискате. Просто напишете някакво число в тази последна кутийка тук. И ще разберете как се мащабира цялата линейка. Имаме си бутони за play, за превъртане, за стъпка напред, стъпка назад и още няколко особености по анимацията. Две думи за скриптовете. Това са текстови команди в Maya, с които можете да сторите всичко, което може да сторите и с системата от менюта или пък иконки. Още повече с скриптовете можете да автоматизирате последователност от команди, като я изведете на шорткът, да кажем ето тук в Custom Shelf. И така да си запазите една автоматизация, за да постигаме някакви много сложни изработки, които на ръка биха ни отнели ужасно много време. Скриптовете не са за всеки. Там пада доста работа, но резултатите са магически. Най-вдясно е скрипт едитора с ножонтия, до която също ще опрем. Общо взето тук се въвеждат кратките команди, а тук излиза резултата им, както и на сцената, разбира се. Какво остана? Help линията. Някой ще каже, това спокойно може да го прескочим. Действително не дава кой знае каква информация. Моето лично наблюдение е, че тя работи дори когато приложението Maya не е активно в Windows. Тоест, ако сте отворили този туториал на Alt Tab и отзад на цял екран е Maya, ще забележите, че Help линията продължава да показва Help, докато мишката ви играе по екрана. Но Pop-up Help не работи.